Здравейте, абонати! Това съм пак аз отново Влади. Днес ще играем с Анги, Creator of Nothing. Анги? Здравейте! Гледайте, И този път съм буден. аз този път, че съм толкова... Анги във влак е толкова чувствителен, че просто по-чувствителен. Не. Шарен. Аз съм точно. Моли да не ме пукваш, моля? Как се плаши? Убих бе. Тиката, която използвам. Да, това съм. Да. Чакай, Анги, бе! малко бавен. Анги, тук си бавен. Ако или после ще я убиеш. Не ли как се убива професионално? Аз това помня как убива. Един път аз убих един човек с червена кола там. Анги, тук аз не виждам толкова бавно, защото моята задача се решава. Не, бе, че се седнеш. И то много пъти бате движи се бавно и това решава. Не, бе, ти ще се седнеш. Браво! Забави! Колко се движиш? Аз някъде се движа с 10. Заседна и да намра. Това ми е най-доброто място и тук е то завой, защото много обичам, ако тук ме гонят хора. Когато забавиш, окей? Забави! Ама иначе ще умра. Абе, ще ме убият! Аз искам да стане гръм и двете колички да се гръмнат. Не се получи. Да, не се получи. No, God, please, no! Анги, щях да те убия, бе. Дъска толкова много. Анги, става ли да ти да минаваш светофара, аз да минавам другото? Защото аз ще успея... Става ли ти да минаваш светофара, а аз другото, защото аз ще успея на другото по-бързо и ще ти се бъде. Да. Защото аз на другото съм много по-бърз. С няколко... Подай бавно. А тук си се движа наистина бавно. Мандийска шапка. Да. Искаш мога да ти я снимам. Добре. Дай напусна. Анги, бе! Идва количка! Тя са почти на полицията. Дай я ухилов. Брам, бам, бам, бам. Аз не виждам. Бам, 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 бам. Да заседна, бе! Как заседна, бе? Опасно е, разбира се. Просто играта е текава смолта на постата път. Давай. Малко съм забравил първия чекпоинт. Не, бате! Ама защо, бе? Защо? Валя стига! Не. Ама влака ме ядоса! Опа! Изи минавай! Има дебела грозна лилава кола зад газа ми. Стигнах буквално летящите колички. Просто се движих бавно, минах внимателно. Кога ще се оправя с моя влак, аз... Стреля, бе! Какво, къде е пистолет? Чекпоинт. Знам. Зависи какви ти бази на тебе. Анги,
Да. Всъщност съм друг. Але чакайте малко, че малко спряхме за пет. Там само нещата мързя. Играе с мен. Видяхте ли какъв приятел? Това не е приятел. Това е Робра. I am a gummy bear. Да ви покажем ли професионално блъскане в стена? Да. Проверено от експерта Влад. Първо, трябва да стигнем до вратата. Big Technology Expert. Аз не... Нещо влакаме, защо изглеждаш така странно. Първо трябва да е така да направим. После второ трябва да даваме пълна газ. Бам! Бум! Help me! Проверено от експерта Влад. И кой? Последното, че се не видят и поиски, пак ли да заседна, бе? Първо, щом ви заседна влака, трябва да го убиете. Проверено от експерта Влад. Взимате ето такава количка, давате пълна газ на нея, като скачате така от количката си и става грам. И релсата е свободна. Не, тя беше заседнала. Тук-що. И сега ще ви покаже експерта Влади какъв сериозен гръм може да предизвика такова малко нещо. Симон. Кой номер 5? Как се гръм? Наша... Защо се случват такива тъпи гръмове? Чупи. А защо не мога да спавам на кълнечка? Що Анги нищо не чухте? Анги, имам чувството. Те е с този акцент. Анги, аз имам чувството, че съм в Чернобилската атомна електроцентрала. Знаеш ли що? Първо, нали когато стане един гръм, после почва да става още няколко гръма. Точно така се случи и с количката. Тя беше гръмната един път, после мина определено време и тя после пак почна да прави гръм. I am a gummy bear. Виждам те! Виждам те, ти си почти на... Аз станах Анги невидим и полетях в космоса. Елса да видя как е. Аз съм невидим. Уи! Какво бе? Анги, аз си глишнах играта. Майче... Анги, аз май трябва да лефна. Защото глиша играта и седа само долу в пода. Може да се разсетнеш. Разсетна се, това не е.
Все още си в клуба. Все още левитирам. Мисля, че трябва да лепнеш. Точно! Ана, ти като левитираш няма изход, така че лепкай. Опит! Номер 2. И за мен. Хутко joined you. Саши скипна. I am a gummy bear. Надявам да ти беше и тя, окей? Това може да скипнеш по-бързо. Кой знае? При мен е така. Аз само искам да опитам един път. Искам да видя как е. Защото Антарел ми напокряна, че по номер. Gummy bear. Сутнано. Анги, ще дадеш ли аз да мина отпред, защото аз иначе ще те пукна. Полицията и ми казва, ако идва кола, защото не искам да става бум. Създава количка. Сега ще мина тя полиция. Сега ще мина полицията. Време ти да минеш и колата, да мина, за да не ме пукна. Аз няма. Води да значи на полицията ще дам с 9 часа. Аз да мина втората полиция, за може да не те убия. Ти ще скипнеш. Аз само ще скипнеш на светофара сега. Точно, това ще скипна. На светофара също е сериозен скип и ти сега ще видиш как скипва професионалиста. Полицията, елана! Анги! Тя се върви като пияница. Пияница! Количка има ли? Не. Виждам количка там, дето са надолу колата и как падат. Как не види. Анги, я не заведи на чекпоинт номер 2. Моли ли изчакаш? Добре, ще те заведа. Само изчакай. Къде е колата? Анги, може да тръгваш! Ще ме намина, защото пак ще пукна. Къде е? Мога да видя без Чакаме. Обач се! Анги, тя сега ще минава полиция. It's a know me. It's a know me. Не, аз си гледам знаменцето. На Русия. Няма. Запаля, за може да бъде безопасно. Аз знам кога. Само това говедо тук да мине. Абе, нещо си много бавно, бе! Говедо! Ето, видя как професионално аз включвам? Изключен двигателя. Държи това да очаква! Опит номер 3. Защото ти изключи двигателя и ни уби. Тръгвай, моето бебенце, тръгвай! Анги, малко заседна. Надявам се да нямаш претензии. Не. Сега ще видиш. Напротив. Значи го гръмна цел. Една пъничка, водачите даже ще потвърдат. Пътонче също е. Не, сериозно. Бран. Да, бе. Си дебел. След това да ти проваля видеото. Веселе са.
Ей, сега казвам ти, ще ти бъде такава сериозно бедна фантазията. О! Под наем! Количка под наем! Дете са... Видеото. Той е много тъп. Той има две мозъчни клетки и е много къс. Вижте го колко е къс. Вижте го. По-къс от мен. Аз ще вляза в тебе. Не ми просто искам да те пранкна. В своя превед. Поканка. Да, случайно написах Аджи. Аз не гледах просто... Енги, чакай. Аз сега ще ти... Не. Анджела 830. 830. Анджи. Ето я Анджела. Чакай, не ми показваме. Тука отпратих тебе. Милиона, квадрилиона, падилиона години по-късно. Приемай ми. Нали знаеш, че ти трябва да лепнеш и чак тогава? Чакай, че на малко... в скейт лома. Да играем Rainbow Friend. Така да дойде на това видео. Трябваше да бъде за Kaiser of Nothing. Напротив. Трябваше да бъде за друга игра. И ти помниш коя. Трябваше да бъде за... да. Сетих се. Анги Джунима. Милионата ти ни по-късно. Приели ми поканката? Ти дори не си му пишете. Да, бе. Рестартни си Roblox, бе. В WhatsApp той се неща, бе. Хора, ти кажи, че колко се водиш. Един път, като се събудих, имаше 3000 съобщения. Си добре. Не се възика. 3000 съобщения на някакви 50. Да, при нас нещо грубо е по-стар. При нас може за един ден да... Анги, при нас за един ден. И те сега ти отпратят поканка за Friends. Ако ме блокнеш, буквално нищо не става, само мъхаш от приятел. И те кара да лепкаш от моят сървайвер. Ля-ля-ля. Имам сило. Тарам, не ми пука. Тарам, тарам, тарам. И след това ми запшва. Тарам, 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 тарам. Она ми заради... Бавно развиващи. Защо винаги са бавно развиващи? Някакъв идиот ми отпрати покана за приятелство. Аз ще го блоквам. Аз ще блоквам всеки човек на тази карта. Освен Анги, разбира. Анги, блокни всеки човек на тази карта, за може да не ти отпращат поканки. Ама аз буквално ще блокна всички на тази карта. Ние някога правили сме видео на Rainbow Friends. И аз така. Ама Анги, ти правил ли си? На твоя канал? Аз съм правила на DOS. Да, знам, че си правил на DOS и на една бебешка игра. Аз откъде да знам? Не помня. Тя не е бебешка Bobby Playtime. Скипвам! Бате, кой не е скипна? Аре бе, един човек не е скипнал, бе, бате. 250 ки. Тарам, там, та, тарарам, та, та, та.
И то в най-последната секунда. Жена, дръпни си да видя нищо. Къде е първата лампичка? Лузер! Анги, то си не пълен лузер. То си няма много дебел гъс. Той самия гъс. Мака. Какво очакваш? Някой проверил ли е преди лавия? Аз съм проверял. В началото няма. Всички Преди са лавия. проверили. Как са проверили преди лавия, бе? Това е в началото на играта. Как са проверили? Има една скапана лампа, която зеления ми път и един педал я взе. Колко хубаво. Аз искам Анги да направя. Те колко бързо проверяват, бе? Те са като машинки. Защото те са, да не казвам какво. Не машинки, а обратното. Те са не машинки. Вида да лампите с дебелите си, Лайна. Зелен, много си прост. Кой? Зелен, да. Давай прост. Давай прост, аз съм ангел. Аз имам 12 лампички, да знам. Аз убих един човек. Аз ще се крия в новата ми кутийка. Здравей, грозен прост. Мисия, вземи всички лампички. Бачи Лютера, как не го видя, бе? Аз ли? Не видя. Сега видях колко тъпо изглежда, когато зеления те убие. Не го убили? Не. Ето, това съм аз. Жена! Тия так умират толкова лесно. Те са прости, бе. Ти не знаеш ли? Аз ще си почивам в моята кутийка. Аз се качвам на Ваенското. Кутийка. Аз ще направя a belly black and fly. Кутийка. Ами да, радиоактивна кутийка, нали знаеш, че не ти е нова? Да, това е най-старата. Една от най-старите. Коя кутия? Там е втората кутия, която съм купил. Аз искам Анги да правя a belly black and fly. Това го правя на Виенското сега. Какво е на пещите в Гайскало? Анги, става ли да покажа на абонатите? Как се прави? Бе, абонатите! През това време, докато те тъпнали скрипнат, абонатите могат да сложат лайк по това видео, да се абонират и да напишат коментар. Нали, Анги? Да. И да споделят видеото. Кой не е скипнал? Къде? Анги, ако искаш ми прегледай видеото в YouTube и ще видиш, че аз съм скипнал. Но как кой не е скипнал? Кой не е скипнал? Кой? Защо не скипва? Сега ще скипна последната. Да спомня. Да. Не е скипнал. То сега не може да скипна. Цица! Къде си? Защо те за да направи Так. Так. Да видиш ме. Аз не бе. Пускал гасителя сега. Къде ми е приятелчето? Цица, къде си? Ей, чубакабра!
Чупакабра! Ела ви тука! О, здрасти, Чупакабра! Да, тя ме носи. Тя буквално беше на замък. Политаме с удоволствие. Ето, гледайте как да се спасите. Професионалиста, как да се спасите. Разбира се, че те не са лузери. Който се е абонирал, той не е лузер. Който не се е абонирал, и разбира се, че не е ангел. Първото ниво в километраж. Който, представи си човека, който се абонира за тебе и каже: о, сега съм про, мога да бия първото ниво в километраж и след това губи в първото ниво. Нищо трагично. Мен ме е въпрос, как са създавали тази игра? Само тази игра ли питаш? Питай как са създали игра. Птица! Птица искаха да полета! Много ли пи? Сега съм аз. В този час. Ги пукна. Вижте. Той сега как ще хапне. Виждате ли като той хапне? Смотан. Той е много смотан. Буквално, нещо так. Аре бе, смутаня. Той ами. Птичката на мама. Видя. Птичката беше импостър. Взимай си. Взимай ги бързо. Някакъв лузер е умрял. Много си прост. Нали знаеш, че ти не си интересен? Си много тъпък. Е много прост. На мен много ще лагва, баца. Кой ме видя? Зажал сте сини. Тук ще кацнем. Дай, моля те! Не чакай си честната жена! Аз не съм жена. Птицата те гони. Аз не съм жена, бе. Не може просто да млъкнеш. Ще те смятам като да не казвам какво. Аз ще смятам като жена. Защо никога не чакаш? Предвижда се и ала си. Жена. Наричаме както си искаш, а не? Жена. Бате, Ангел не е скипнал. Аз колко монетки съм нахванил, бе? Аз съм нахванил толкова с много монетки. 1595. Защото купувам кутии грамо и тясно. Направо се ми е рад и так. Добре, нека да пробваме още един път. Заведе всичко лулики. Това са тези малки кръглошарчета. Лулик. Да, бе? Нито един няма умрел. Валико, мен нещо много ме боли един от пръстите. Лулики! Виждам един лулик. Луличе! Лови с мене. Вижте му очичките. Не са ли готини? Буквално той е толкова сладък. Да, бе. Някакъв не е вкарал такова. Добре, лети колкото си искаш. Къде? Аз искам да нося лулики. Птицата хвана някакъв. Ама да съм...
успешно. Птицата не е наред. Не. Какво правиш? Какво правиш, моето момченце? Еми, трябва да дойдеш под моста. Ела веднага. Ето тебе. Виж какво става тук. Аз не виждам птицата, виждам само човек. Аз виждам птицата. Аз виждам само човек. Аз само се лъжу. Бата, Лулич! Люлюк. Лулич! Ето, успях. Браво, птички. Аз ще го наричам Люза, защото... Така. Аз ще го викам Луличе, защото е приятеличко. Ей, това му е истинското име, не си знае. Лиличе също може да някой да го бърка за Лиличе. Лузич! Да, смешно, нали? Бедара, Бедараш, нищо не чухте. Томас, дай ти я пукна. Томас, ти си Люза. Колко останахме? Няма, останахме само двамата. Аз нося летиче, докато се возя на... Сега слетам. Да покажа на Люза света. Ги останахме само трима човека. Да покажа на Люзачето света. Ги останахме само трима човека. Да покажа на Люляка света. Ги виждам. Люляка. Мисля, че малко е стреснато. Луличе, защо се плашиш? Ела ми, Луличе. Лули. Знаеш ли си, че ако натиснеш пробел, Луличето ще се пусне от ръката. Знал ли си, че ако натиснеш пробел... Защото така. Птица! Ела ми бе, лузърка! Лузър! Не е дебел. Време е да полетим! Никога не се мятайте, дето просто ето така. Не натискайте пробел. Не, аз го дадох. Заки шадалачи. Сега ако не скипна вода. Ще се окаже, че точно той не е скипвал. Той ми е... Не, води, защото се спана точно върху мене. Хайде да клякаме. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Аре бе, клякай, Анги. Това е драка, жаки, лака, таки. Искам да го убием. Аре да доведем Сайен точно до него и после някъде го... Води, стиня само до Сайен и следва да го убием. Каква е тази линка? Не я убивай. Ма. Не я убива, иначе аз ще се... Ей, Сайен, че ще ти извикам първо. Циан! Анги на руски се пише това Циан. Интересно защо? Тя така се заинтересувала. Се сети какво си не видя просто. Аз отивам за Сайен. Аз отивам за Лулече. Луле. Лулеците са попали. Лулеците. Те ще ни помогнат. Синя бе, си отиде за Сайен. Аз ще ме убие за две... Аз ще отивам за Сайен. Синя. Защото е дебел. И влезение на патито. И едно ще изяде много голям десерт. Какво? И Сайен? Той ми е баба в газа. Сайен гони ли? Не, синя. Баба в газа. Гринчо, що си такъв прод, бе? Гринчо в началото. О, птица! Птица, благодаря ти, че напомни. Да, аз лета случайно. Сайен е до замъка. Той сега минава моста. Гринчо! Ела да те цункам, бе. Ела машина! Не!
помогна. Кажи. Вече сега разбрах Саян, че е много як. Или разбрах, че това е много... Тук. Чай, че тук трябваше да толкова статия. Ами не, бихме последния човек. Ще ни покажа колко бихме. Че имам да се... Той се движеше в кутия. Може да го убия, но не го уби. Защо, Зеленчо? Не, сега той ще кемпи в кутия. Даже повече игра с Саян. Къде е Саян? Селиста, къде си? Силист? Да. Селиста, къде си? Селиста. Силиста. Не, ще ме уби! И ме уби по най-тъпия начин. Саян кой? Той ме кемпеше зад един на друг. Ела да те чукам. Анги. Той го папа. Ти откъсна главата. Се остава. Сега, Анги, аз искам да гледам последния човек. Ще кемпи. Не, той сега ходи някъде. Искам да го видя той. Аз искам да го видя той какво ще направи. Той седи в някакъв сарай и почна да се движи в кутии. Нали знаеш, че Саян може да те убие, бе? Не, той е при птицата. Знае ли, че се е... Да го убие. Колко различни клетки има? Той не е минал нито един път играта, но това не да познам. Пожелай си късмет да пукна. На пожалуйста си то Сериозен късмет е тук да го очака Саянчо. Да, бабата, що му светнаха? Що на нас не ни светнаха тези малки прахчета с война? кои пахчета, бе? Брашното. Много... Зака! Моля те! Къде е Саянчо? Къде е Саянчо? Това си работа по геометрия даш нивото. Работи си. Къде е Саянчо? Саянчо, ела, тук има... Саянчо, ела, тук има един тапанар. Ако Саян го Не, той мина играта! то може да загине на влака. Като мен, защото аз там винаги загивах. Може да загине на влака. Кой знае? Нали? Да. Искам да видя как той ще загуби. Ако изобщо загуби. Да, боли се. Моля се на Боже. Ба! Това нивото ще го направи толкова трудно, бе. Ами той е много прост. Що? Умре ли? Не, той се удари в един... стълбовете, като пълен тапанак. Не. Те сега вози ли са? Не. Той това ще се вози. Размика да лузера ще се вози. Той... Ба! Ами не мога сега да го гледам. Кой? Той е тапанар. Май той ще умре. Защо това го направи толкова трудно, баце? Анги, какво се случва? Къде? Свършва видеото. Това беше... Ти надявам се да ви е харесало, въпреки че много не се получи. Пожелаваме ми късмет с Ангел и... До скоро!